за хората, които не знаят, освен с музиката, ти се занимаваш и с барбаршоп вече, мисля, година и нещо или две. Почти две години, да. Почти две yeah. години. А, как така такъв завой? Такава рязка промяна, защото музика, а, дискотеки, заведения и накрая барбаршоп, което е. Между другото, мъжете много внимание започна да се обръщат на себе си, което е страхотно. Мъжете okay. са станали светни, но слава Богу, It's все още не прекалено светни. <laughs> поне това са моите наблюдения. Кажи сега за Барбар Шопа. Барбар Шопа, идеята за Барбар Шопа се роди покрай COVID-пандемията. Знаеш много добре, че почти две години ние, артистите, бяхме много ощетени покрай тази ситуация. Не сме имали възможност да работим, не сме имали участие, не, не сме пътували, не сме забавлявали хората, което беше доста така, труден така, период което за нас. си е финансов удар. А, и аз, понеже така съм свикнал винаги да ми е динамично, нали? да имам някаква занимавка, нещо да правя, а, се чудих много дълго време на къде да си насоча енергията и какво да правя през цялото това свободно време, което тогава имахме и реших, че най-добрият вариант е да си направя един такъв барбершоп, понеже през годините... Много момчета са се обръщали към мен и са ме питали, нали, кой ми прави косата, кой ми прави брадата. Искали са ми съвет да ги насоча към определено място, нали, където да ходят да, да се постригват, да се поддържат. И оттам ми хрумна идеята, че мога да създам Мое лично такова място, а не, което... Съсност, сам ли се правиш? А, не, аз не, не мога. Аз не мога, но... Чакай, че ти но, съм, но съм подбрал така, възможно, най-добрите професионалисти, които са, с нужните сертификати са изкарали а, обучението си при най-добрите академии в България, защото има няколко академии в България, които занимават точно с а, обучаването на момчета, които имат желание да се развиват А висок. какъв шеф си? Възможно най-добрия. То, между другото, понякога, като си прекалено добър шеф и почва да ти се качват на главата. Не знам дали Ами аз просто, нали, в началото имах повече време и присъствах повече, по-често така в салона. Винаги съм бил добронамерен, винаги съм бил с. Подхождал е съм с разбиране към персонала, към момчетата, които са работили но към момента мога да кажа, че на тях това им е перфектната среда за развитие и за работа, просто защото нямат шеф на главата. Буквално мен ме няма. Няма какво да ги следи изкъсно, да видим. Има си камерки, които... има си Ама не, виж какво. Проверката е виша форма на доверие. Аз съм също мнение. Не мисля, че един човек, ако оставаш прекалено много време без контрол, Става анархия. Как, няма как да просъществува. Макарон БГ! Защо да избереш Макарон БГ ли? Ами защото има активности от А до Я. Сега можеш да се възползваш от промокод Ивка 10 за 10% отстъпка за ваучер, който може да използваш една година след закупуването му. Чули добре? Една година, човек. Айде, отивай на сайта на Макарон БГ. Можеш да намериш какво? Може да намериш скачане с парашут. Издигане с балон. Какво ли още не? Вечери, спата, почивки, всичко! Макарон беге! Айде! Има е един много интересен въпрос, който винаги задавам на всички хора, които се занимават с музика и седат тук при мен и то е, ако можеш да влезеш в обувките на един музикален гений, кой би бил той? Не. Музикален гений. Ами кой за мен е музикален гений? Не знам, те са много, може би за момента не мога да се сета за конкретен, честно да ти кажа. Значи ти ме хващаш в един такъв период от живота ми, в който аз почти всяка вечер съм, не почти всяка, ами всяка вечер съм някъде. И вярваш ли ми има такива моменти, в които като се събудя след обяд или при вечер и първите пет минути гледам в тавана и се чудя да разбера къде съм. Ох, да, и такъв, а да, аз съм си в нас. Или, пример, а да, аз съм еди си. И сега в главата ми не мога да, да, да цитирам конкретно име, но музикалните гении, които са били, може би, на времето, това ли ви виждам? На времето, да. Еми, те си създали своите произведения, техните шедьоври, както се казва. <съкък> така че не знам кой е гений. Аз чак като гений, като някакъв, не мога да се определя, но... А, какво да кажа... Абе, Бог си е дал на всеки по-различно. Нали, таланта е едно много така общо понятие. На всеки Бог е дал по-различно. На някой повече, на някой по-малко някой че... пък липсва съвсем. <сък> а, спомена, че като се будиш първо, се чудиш къде си. Това е след си една много, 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 много работа и постоянно натрупване на умора. Кажи ми, доколко участия месечно е здравословно един изпълнител да приема? Според мен е максимум е 15. Ако има е, 30 дни в месеца, 15, това са половината. Половин месец. Да. Горе -долу. А как трябва да, да се разпределя? Може би малко по-малко. Аз а, за момента не искам да отказвам участие, колкото и нездравословно да е това. Обичам си работата. Наистина искам да, да, да получа максимум от емоцията, която хората към момента наистина много ме зареждат и, и ми дават много голяма любов. А, виждам, че. Интереса към мене в момента е наистина доста голям и се радвам, че. хората искат да ме видят, хората искат да, да, да ме слушат, и сякаш не ми дава сърце да им отказвам. Сега колко участие правиш месечно? Ти казваш сяка вече. 30, 30 от 30. 30. <laughs> да. Стига! Кога се наспиваш във човек? Много е. Човек намира време за всичко, нали? Зависи сега колко добре може да се организира. Чак по 30, нали? Лятото сме имали и по 32, и по 33. Това означава, че правиш двойно участие? Да, по две. На как ден. си пазиш гуса? Бог ми пази гуса. Бог ми дава сили. Защото ти пееш на живо. За хората, които все още не са били на твоя участие, ти пееш на живо. Аз съм много вярващ човек и вярвам, че тогава, когато на един човек му е нужна на места на Всевишния, той, той, се, той тогава се проявява и тогава се намесва в Живота, вярвам, че Бог ми дава сили. Да успявам, пък и пак ти казвам, аз не намирам работата си за нещо супер натоварващо физически. Напротив, хората ми дават толкова, толкова много любов, толкова много ме зареждат емоционално. Душата ми просто а, се радва и се чувствам. Получаваш счастлив. енергия заради това. Можеш ли да опишеш живота си с заглавие на песен? Не на твоя, по принцип. Може и твоя да е. на песен. Коя песен да кажа? Определено ще е нещо позитивно, нещо хубаво. М не мога да се сетя сега. Няма, не, не, добре, оставям ти го. ти го да, помислиш. А, миксът между личния и професионалния живот, нещо, между което всички хора балансират, според теб това възможно ли? Труден ремикс ли много труден ремикс е това. Наистина страшно труден ремикс. Особено когато един изпълнител така е в възхода си, нали, в пика си, личния живот почти... Не почти, той, той буквално отсъства. Нямаш време за личен живот, за лични отношения. Камо ли пък да развиваш някаква връзка, някаква любовна така... Не знам, това е изключително трудно.